Седнахме да пием кафе тук с колегите, обаче там уния сигурно павкат марихуана, така смърди. Нали, не усещ ли? Щом сервитьорката каза, че... И чакаме сега да донесат кафето. Днес е 23 септември, нали? Така. Отдеве? А тази отдавна я знам, аз не знаех, че е българ. Виж, че ако ти... Екъв цирк ли, какво са направили тук? Некви скари пават тук. Това е Ротърдам. Тук мога да срещнеш някой холандец. А малко вероятно. Повечето са. Ева, има някаква холандка по-молден. Тая холандка сигурно, като я гледам. Нищо не прилича. Кучето е по-красиво от нея. Как мирише на пиле печено. И отиваме тук с едни колеги, обикаляме. Познан супермаркет. Колко полски магазини има тук. И турски, и арабски, и секви. Как дела, братуха? Все хорошо? Насекъде само руснаци, поляци. Бойче, тук бая голяма опашка има за параната, бе. Имам и аз поядем, е. Е така си бромашки по-шофърски. Това е от турско заведеница в Ротърдам. Се е ран, че си взех. Все едно сме в Истанбул. Глед какво става. Само да е цената малко по-различна, ама... Мина, че има всичко. Е, това много интересно е боядисано, ама не мога да се види на камерата. Отстрани се едно е... Нямам идея какви пари са тук електрически с тия всичките. А, това е Веспа, бе. А, не, Пиаджио. Добре, Веспа на Пиаджио ли? Ма това е бензиново. Е, тия са много тарикатски. Не знам колко пари струва това. Много яко. Много яко. Много яко, обаче. Тия всичките са... Аз дойдох тук, си купих якия, че нямах якия, си бех забравил. За какво е това? Динамо? А, само ламп. Парче и стопче. Па, нон-стоп снимам, нон-стоп. А, тук полицията ни пази, бе. Мое място е спокойно, е? Да, да. Дивай, че жената ще бие. Ама!
Бат, какво е интересно това? Янг Линки Ко.